С писмо до председателя на парламента Цвета Караянчева, членовете на мрежата от местни омбудсмани предлагат своето партньорство и изразяват желание да се включат в планираните за 16 април уроци по Конституция пред учениците в цялата страна. Инициативата е по повод отбелязване на 140-та годишнина от приемането на първата българска конституция. Първият в страната млад омбудсман на Млада Загора вече е член на мрежата от действащите обществени посредници в Република България. По предложение на обществения посредник на Стара Загора Надежда Чакърова, младият омбудсман Бетина Радева и нейният заместник Калян Максимов получиха официален знак за принадлежност към мрежата от обществени посредници в страната, връчен от председателя на мрежата Иван Капралов.